Общините получават допълнителни трансфери по две национални програми за развитие на образованието. Министерският съвет одобри допълнителни трансфери от Образователното министерство по бюджетите на общините за финансово осигуряване на две национални програми. По тази без свободен час с 1 милион 19 741 лева се финансират взети учебни часове от учители, които са замествали свои колеги в задължителното предучилищно и училищно образование, както и в трета и четвърта подготвителна възрастова група на детските градини. Други, почти 15 милиона лева, са осигурени на общините по националната програма оптимизация на училищната мрежа. Средствата са разпределени на базата на постъпили заявления от общинските училища, детски градини, ученически общежития и регионални центрове за подкрепа на приобщаващото образование. Те са за изплащане на обезщетение при намаляване числеността на персонала в резултат на промяна в структурата на образователната институция, както и при прекратяване на трудовите правоотношения на друго основание.